Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Държавен фонд Земеделие обяви плащанията и подаването на заявления за месец февруари според индикативния си график. През месец февруари след 20-то число фермерите могат да направят плащане по мярка 10 агроекология и климат. Бенефициентите могат да очакват финансово подпомагане в двете направления – опазване на застрашените от изчезване местни породи и традиционни практики за сезонна паша. Текущи в момента са кандидатстванията и приемат на документи по мярката De Minimis, като нейния краен срок е 15 февруари. От 15 до 24 февруари е и първият прием по мярка информиране в държавите членки от Национална програма за подпомагане в лозаро-винарския сектор. От 22 до 26 февруари земеделските стопани ще могат да коригират техническите грешки в описите на фактурите от заявления, подадени по схемата «Помощ под формата на отстъпка от стойността на акциза, използван в първичното селскостопанско производство за кампания 2020». До 19 февруари се приемат заявленията по мярката «Инвестиции в предприятия» от Национална програма за подпомагане на лозаро-винарския сектор. До 26 февруари животновъдите могат да заявят и разсрочване на кредитите си от Държавен фонд Земеделие, отпуснати в периода 2008-2012 година. От тази възможност могат да се възползват само кредитополучатели, които са подали заявления по схема за държавна помощ за осигуряване на ликвидност. Започват и изплащанията на помощи за подкрепа на земеделците, отглеждащи плодове и зеленчуци. Преводите им стартират между 20 и 28 февруари, но за картофите, лука и чесъна са предвидени те да бъдат в началото на месец март. Между 10 и 20 февруари Държавен фонд Земеделие трябва да изплати преходната национална помощ за тютюн за кампания 2020 година. Право на подпомагане имат стопани, които са отглеждали тютюн през една от годините, включени в референтния период 2007-2009 година. Държавен фонд Земеделие започва и прием на проекти за ограничаване на последствията от природни бедствия. За близо 3 милиона лева от европейски средства ще имат право да кандидатстват Агенцията по храните и Агенцията за борба с градушките. Вторите ще могат да кандидатстват, за да се подобри противоградовата защита в страната и да се направи възможно ранното предупреждаване за опасни метеорологични явления. Предложенията се подават изцяло онлайн до 5 май. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.